Здравейте, Иван Бачваров се казвам, главен секретар на Комисията на потребителите. Здравейте, господин Бачваров. Радвам се, че има възможността да се запозная с вас. Слушах внимателно представянето днес на имейл маркетинг конференцията, която беше организирана. Вие споменахте някои новости в закона, свързан с защита на потребителите. Бихте ли ни казали някои по-интересни неща? Да, от 25 юли тази година има промени в закона за защита на потребителите и те са свързани най-вече на първо място с информацията, предварителната информация, която търговците трябва да предоставят на потребителите при покупка на стоки и услуги в търговските обекти и също така информацията и задълженията на търговците да предоставят пълната информация на потребителите, свързана с продажбите от разстояние и продажбите извън търговските обекти. Това е директива, общо европейска директива, която е се транспонира във всички страни членки на Европейския съюз. И така най-същественото, освен информацията, която трябва да се предоставя на потребителите, подробно разписана, че трябва да бъде ясна, точна и пълна. Другото важно за продажбите за разстояние и продажбите извън търговски обект, че потребителите, когато пазаруват по този начин, най-често онлайн или през телефона, имат право да развалят договора и да се получат парите, които са платили в рамките на 14 работни дни. И това е задължение съответно на търговците, след като потребителите изразят такова желание и ги информират да върнат договора, да върнат средствата, които са платили своите потребители и да получат стоката. Също така има някои новости, свързани и с рекламациите и гаранционната отговорност на търговците. Като така най-важното, което касае потребителите, е, че когато една стока в рамките на гаранционния срок, в рамките на законната гаранция, три пъти е ремонтирана, има рекламация страна, има някакъв дефект, има рекламация страна на потребителя и търговец три пъти е ремонтирал, той е длъжен, ако има четвърта такава рекламация, да върне също така, да развали договора и да върне парите на потребителите. А в тази връзка, просто да попитам, смятате ли, че е достатъчно защитен потребителя и от друга страна, самите търговци защитени ли са? Какво мислите? Значи, като нормативна база и като нормативни документи, потребителите са достатъчно защитени, така както всички потребители в всички страни членки на Европейския съюз, тъй като това е политика, която е валидна за всички страни членки. От друга страна, по самото прилагане на закона, в смисъл, че не всичко може да бъде описано в един нормативен акт. На много, от други страни, на много места търговците имат по-така приятелско отношение към самите потребители и им предоставят доста по-големи права, отколкото самия закон и самите нормативни документи им дават. Докато при нас в някои случаи не може да кажем, че е точно така. Но считам, че с навлизането и на други фирми, на конкуренцията, развитието на конкуренцията и това ще бъде от полза на самите потребители. А що се касае до защитата на търговците, аз не виждам те от какво трябва да бъдат защитавани. Значи, за търговците става въпрос помежду им за нормални конкуренции и така нататък. Има органи, които също се грижат, примерно Комисията за защита от конкуренция, да защитават лоялните търговци в тяхната дейност. Какво е да очакваме в бъдеще? Някакво развитие относно защита на потребителите? Очаква ли се? Да, очаква се до началото на следващата година. Има директива за алтернативно разрешаване на спорове, така наречените помирителни комисии или медиации. И най-вече това става въпрос от потребителски спорове между потребители и търговци. И именно тази директива също до юни месец трябва да бъде внедрена и в нашето законодателство. И по всяка вероятност ще това ще се случи, разбира се, тъй като това е задължение на страната, ще има създаването на така наречените медиаторски сдружения, организации и тогава, надявам се, търговците да бъдат задължени да участват в тези
медиаторски спорове, в споровете, които се явяват, вече дали решението, кой е прав и кой не е, въпросът няма да бъде задължително. Но това са общо взето една по-голяма гъвкавост и една по-голяма активност от страна и на търговците в, при решаването на спора, когато има оплакване към тях. Много ви благодаря, желая ви успех и няма да се налага да ви търсим. Благодаря ви, ясно.